инструмент за монтаж и демонтаж на тампони за заден мост за BMW Хикс петица. Значи състоише от 4 части и от една шпилка с високоякостна шпилка с гайки. Значи това е гривната, това е планката, с която, което съответства на тампона, с която се изтегля тампона на задния мост. Виждате, става изтеглена тампона и той влиза в гривната, в тази втулка, посредством тази планка, нали? И в последствие монтажа се извършва в обратна посока, нали? Стойте само да видя, да. Като за набиването на тампона се използва ето това помощно средство, нали? С което тампона се, тази гайка, тази шайба се слага от другата страна на моста и става набиването по същия начин с помощта на тази високоякостна шпилка и високоякостни гайки, става набиването на тампона на място. Значи този инструмент струва от порядка на 150 лева. Още не сме наясно. Ето това е тампона за задния мост. Нали? Ето това е един от инструментите, който с една ръка снимам и с другата ми е взета. Нали? Общо взето става вкарването, набиването, виждате, относително сложен инструмент. Нали? Цената му е 150 лева. Цена с ДДС. Надяваме се, че този инструмент ще реши проблема частично, нали? Защото един такъв инструмент, ако се вземе оригинален, цената му от порядъка на 800 лева. Ние няколко пъти в М-комплект взимаме такива инструменти под наем срещу 80 лева на ден за ползването. Значи такива инструменти се получават и изработват по поръчка в рамките на няколко дена след поръчка и предплащане. 0884-333-265 М-комплект дружба.